Здравейте! В това видео ще ви покажа един много интересен фокус, който също аз измислих и го наричам четвъртата карта. Така, първоначално ще ви покажа фокусът, след което как да го направите. Така, сега ще сложа ето тук 3 карти, след което тук още 3, но които ще бъдат обърнати. И тук отново още 3. Така. В момента има на масата 9 карти. Ти си избери една карта. Добре, избираме ето тази. Така, това е седмица купа. Отново оставям на място. Сега от тези си избера една карта. Избирам валето. Добре, сега от тези. И добре. Така, примерно. Така. И останалите ги слагам отгоре. Така. Сега ще започваме така да слагам картите. Така. Имам предчувствие, че това е твоята карта. И да, ето, това е седмицата купа. Така, този трик според мен е много интересен и се прави много лесно. Абсолютно никаква подготовка не ви трябва. Така, сега ще ви покажа как да го направите. Просто от тестето отброявате 3 карти, където и да са от средата, отгоре, без никакво значение. Ето, например, тези ще бъдат отгоре. И отново тук. Така. Сега казвате на зрителя да си избере една карта. Това е, например, ето тази. А това е десятка с пътя. Казвате отново да я върне мястото, след като е видял. И вие слагате отгоре. Ето така. Една обърната и ги редувате обърната. С лице надолу. Обърната с лице надолу. И така. Ако искате, може да му кажете той да си избира кои да са. Ако искате ви. Както си прецените. Така. Така. И щом свършат тези обърнатите, а останат 3, ги слагате направо отгоре. Така. Сега, запомнили сте, че има 3 карти с лицето нагоре. Отброявате ето така карти и виждате първата. Казвате си, минала е една. Отново, минала е втората. Минала е третата и точно след третата карта е и картата на зрителя. Ето, нека да се уверите. Десятката купа. Извинете, десятката с пътия. Така. Надявам се този трик да ви е харесал. Ако е така, моля натиснете палец нагоре. Можете да намерите във Facebook и в Twitter моите страници Kids Bulgarian Card Tricker. Абонирайте се за моя канал. Благодаря, че гледахте видеото. Ще се видим в следващото. И чао!